Да завършим 2024 с взрив. Следващата сцена ще бъде извършена от професионални лица. Моля ви, ако не сте професионален Стефчо и професионален бат Гошо, не правете това у дома си. Стандартна процедура, момчета. Разпръскваме се. Как се чувстваш като човек провел този специален експеримент? Добре, брат, избухваме си. Да избухваме си, изгърмяваме си. Имаме остана ни още една пиратка за миналата година. Това е нашия, ще да кажа, ежедневен празничен спешъл. С Стефчо вече си имаме традиция. Трета година не Май трета. го правим вече. Да, трета година си правим нашия коледен спешъл и този продължава традицията и сега ще говорим за типично наши си нърдаджийски неща. Едно от които е когато се прибрах за празниците и станах свидетел всъщност на вдигането на качеството на предлагането на канали и на сериали от кабелните оператори в различните градове. И се хукнах по Stargate от 94-та година. По кой канал? Беше по AXN, обаче имаше един епизод дублиран, един епизод с субтитри, и защото те са няколко AXN-а и си го изтеглих на края на това. Едно време AXN Sci-Fi беше да shit просто. Нямаше AXN Sci-Fi. Това е много тъпо. Значи AXN Sci-Fi, там съм гледал Stargate едно време, гледал съм Star Trek даваха и разни кампи, такива някакви sci-fi сериали. Да, такива обаче. Лекса е голяма сила. Лекса 97 година просто пръсна. Даже по Диана Кадъл го даваха още. Това беше супер болно, не знам. Да, беше много... Имаше едно с някакви извънземни, да бяха дошли на земята и общо взето беше някаква политическа драма, булшит. Само си спомням, че един от основните индивиди там от хората беше един агент Сандовал. Да не беше онова инвазия или какво беше? Не знам, беше някакъв доста... Он е мексиканец с мустачките ли? Май нямаше мустаци, един зализан. Иначе мексиканец май беше. Да. Не се усещам. Звъниш? Аз ли съм това? Да. Добре, чай да време. Сега да видим кой ще бъде нашия специален зрител в подкаста. Вярвам, че съм аз. Данчо. Господин Брачет. Само да ти кажа, че си на това. В момента си нашия специален зрител в коледния подкаст с Стефчо. Здрасти, Данчо. Малко се почивам. То по празниците какво да прави човек? Или да или почива? Коста, какво прави? Лежа си, не ме събудиха тук някъде. Имало ли е вчера изгостирване, включващо субстанции, които да допренасят за твоето ставане сега, след обеда? Ще му прекръстава, ради се. Бях заспал. Какво правиш на нещо, Коста? Що? Добре. Като изключим физическите болешки. Да. Пи един параков дал и ще... Мъжи, фастом, не си играй на дребно. Трябва нещо противовъзпалително, нещо от коледното парти му боли, още смятай. Мале, нещо денсел си или нещо се разпънал с сухожилие или какво? Според мен съм носил някой, ама... Добре. Ще видим. Хубаво, че в фармацевтичния отдел няма HR за такъв за харасмент на работното място. Сигурно съм носил някой. Аз се занимавах с това да забавлявам хората и много се раздадах. Да, то. Поне хората оцениха ли го? Бяха ли такова? Мисля, че добре си ги ентертейнвал. Ще го споменават в известно Ще време. ме споменават, да. Важното е компромати да няма. Има. Аз съм насреща някога стане.
Между другото е доста епик, защото ако си спомняш, ти на първия ми ever епизод на подкаста беше включен като специален гост и сега само се включи като това е много Джо Роганско става. Да. Трябва да ти покажа тук в... Аз ще покажа снимки, де в... Стевчо има едно пространство, където съвместно се правят някакви творчески неща хората и доста добре стават нещата. Яко. Да, че ходихме отвъд Люлин да Гръмнем едно кисело мляко. Това ни е спешъл в това. Забихме му пиратка в киселото мляко и го гръмна. Такава някаква мини пиратка Big Tiger с фитилче и стана много кинаджи. Little Tiger. Little Tiger. Пиратката се казваше Пироман. От 2017 година някъде е останала по това. Ама трябваше да от ние големите пиратки, ето са направо като динамит. Оставяме нещо да има и за до година. Да, то това беше като мини динамит. Ма беше добро, като все едно, че стреляш с някаква двуцевка пушка, някаква такова. Беше добре прозвуча. Кинаджийско беше. Те като казахте пиратки, случи ми се както си карам колата. Гърми пиратка, обаче гръмна така се едно бомба гръмна. Всяка се измести въздуха и мръдна колата. Аз на what the fuck. Ай стига, ма то това сигурно ще бил някакъв Big Tiger. Нещо гигантско е било, врата, правя. Изрази. Нещо... добре. Викам нещо заглъхваш, ма пак те чувам, да. Не, аз не ти казвам, че лежа, брат. Лошо ми е. Иначе всичко за 31 си окей там с нещата, нали? Ами, да. Ще гледам да успея да се домъкна. Да, ами не, тя не спомена, че като свършиш ще поемете към нас и така. Тъй, че всичко Добре. нещо да съпортвам, да помагам или... Забавляйте се. Добре. Нещо на зрителите да пожелаеш за новата година? Ами да са живи и здрави и какво да им пожелая? Да гледат подкастовете. Точно така. Подкастите. Подкастите, да. Подкастите. Добре. И ще направим Painting by Numbers. Ще продължим нашата поредица. Ние 2 епизода ли имаме с тебе с Painting by Numbers нещата? Ами, да. Да, имаме... Да. Аз още съм на втория цвят. Той реши... Трудно, аз мислех, че е много лесно, а нищо... Ама, то цаката е да са методично става и нали, след време се показва резултата, но това... Ти избра трудната задача да смесиш няколко цвята едновременно и ти е по-такова. Да. По-нагорно. Като не можеш да рисуваш, е още по-трудно. Да, Стефчо е тук единствения от нашото обкръжение дигитално и личностно в това видео, който може да рисува ние двамата с тебе. На него му се отдава. Аз мога да дудълвам, не и да рисувам. Да рисувам могат други хора, аз мога да се драскам. Да. Значи аз съм спортист. Ако ме изпълните да състезавам с вас за нищо, ще въпросна, обаче така да... Така е, това е така. Това не го оспорвам. Мене едно време майка ми като ми викаше Стефчо фани някой спорт и аз виках добре бе, шахмат. Добре, ай там ще ме биш. Надали. Аз се научих от книгата с Мики Маус, хайде да играем шах. И всъщност аз имах тази книга. Защо някаква книга? Да, беше много. И всъщност да имаше, то учи някакви ходове там, някакви схемички. Човек, ти ми върна някакви заключени спомени току-що. И така, да. Хубаво чет. Ако има нещо, пише звъне, ако има нещо, така. И да. Добре. Чао. Значи това е позитивният начин да ти е насава на телефона, пак да ти звънна ти правилният човек, да ти се включи. Да. Защото можеха примерно така на някое събитие за такова... лични финанси or something. Да, или такова дето за томбола с масажорско кресло и 4000 лева такъв кредит. Бяхме подфанали някакви ботове.
един ден. Също блокирах номера. Като ми вика, господине, вие нали сте над 40 години? И аз викам, как господине ще ми викате вие? Аз съм жена. И отсреща просто, защото очевидно не е бот, ами някой просто цъка копчета от скрипт да повтаря някакви аудиофайлове. И от другата страна, извинявам се, еди какво си, пак се обръща към мен с мъжки род, не директно с господин. И сега, защо така ми викате? Аз съм жена! Обаче си говоря с моя си глас, си го преправям гласа. И случайно. Значи около 12 минути им изгубих на тия. Нещо такова. Гледам да им изгубя възможно повече време. И то шофирах се из града, пътувам на някъде. Какъв ми е проблем? Какво се занимаваш, да. Заслужават. Блокирах някакви номера, защото почват с матит. Той е някакъв, не знам какъв тип AI, обаче са записали, то се чува и white noise се чува. И ти усещаш като кътва на дума или на буква как и белия ще му се променя. И, те продължават и блокнеш или номер. Обаче, примерно, номерата, от които те търсят, се различават пак, нали, с една-две цифри и ти като го видиш номера, виждаш, че не е това, което такова. Майка ми беше разпитвала един ден, какъв е проблема да си говоря с някакви такива. И аз се опитах да я обясня по възможно най-простия начин, като не техническо лице, нали? Какво всъщност целят? Те целят правене на датабаза от даже просто им такова, им правим услуга, като им пълни базата данни с още такива гласове и това. Тъпото е, че дори само с вдигането и с АЛО, те вече знаят неща за теб. Първо знаят, че това е активен номер, който си използва. И могат да го търсят. Спрямо часа, който ти звънят, също се знае, нали, примерно ако е извън работно време, че това е личен номер. Да. Също така ти знаят и пола. Знам и за някои алгоритми, които могат да разпознаят горе-долу и възраст по звука на гласа. Така че имат реално от една-две думи имат доста информация за теб. И те после започват да се дрилват, нали, там. Вие между 20 и 30 ли сте, между 30 и 40 ли сте, и така нататък. И така лека по лека градят датабаза, която да послужи на същия тип измекяри, които пък гледат да ти рекламират някакви глупости, където да отидеш на тъпи им семинар за шанс да спечелиш таблет за 200 лева престижио и всъщност да си го купиш за 4000 лева бърз кредит. Да изплащане, 20% лихва на месец. И като каза семинари, това много се забавлявах с последното рухване на прекрасната бизнес схема там, където бяха тия зарядните устройства. Дето са си прекръстили страницата и пак са почнали да събират това. И беше в едно от интервютата от хората, които са изгорели. Къде е държавата? Ако държавата ни пазеше, нали, ако имахме възможност, нямаше. Сега с извинение, ама какво държавата ти избърше газели в крайна сметка? Или да ти каже, не дей да залагаш, пък тия, дето са очевидно, дето са част от организацията, които се оправдават, че са били най-големите жертви. Имаш едно интервю. Те правят такава телевайбър мост и едното от там момчетата. Тая пирамида е най-хубава от всичките пирамиди. И той, нали казахте, че това не е пирамида. Той той се спира. Нещо грешно ли ви казахте? Просто нямам... Истината е, че хората, които реално се включват в тия неща, реално успят да припечелят нещо. Но то не е печалба, защото тази фирма произвежда нещо. То е печалба на гърба на хора, които са си дали парите и са се останали с нищо, с въздух. За съжаление, да. Така е, това е... Много ме дразнят тия схеми, основно защото експлоатират хората, които най-не разбират и които реално се поддават на подобни неща. Това е като схемата с нигерийския принц, бе. Получаваш имейл, здрасти, аз съм принц от Нигерия, тук имам 15 милиона, обаче трябва да пратиш $2000 и така нататък. То никой здраво мислещ човек не би се хванал на това. Ама те не искат здраво мислещи хора. Те искат тия да забогатеем, да забогатеем. И ти като го пратиш на 1-2 милиона индивида, изплувача рачета и ето ти. По 2 бона. Става ясно, за какво става дума. Аз откровено с нетърпение чакам да рухне и цялата тази пирамида около Ивелин Михайлов с исторически парк. Там поне има нещо построено. Хората, това е първият аргумент.
Поне има нещо построено. Не. Наистина, Да. има съществуваща сграда, Ма работи ли? Работи, мога да отидеш да го посетиш То някакви... музей ли е? Какво е? Бутафория. Аха. В смисъл няма нищо там, принципно, което примерно да са реставрирали или изградили и така нататък. Да, нещо като... Има проект за нещо, което наподобява някакви стари примерно, сгради. само че нещо като етера, ма то етера си е Реално реално край следващо. време, точно така. Да. Докато това е в еди кое си село, тук сме купили един голям имот, ще вършим това и това и това. и това. Етера от Тему. Оттам фащат да правят разни други глупости в селото, нали? Allegedly, да не се фанат тук да ни са тук мен и те. Като схемата, доколкото разбрах, е присвояване на имоти с това, дето... С нестопанска цел ли да са? Не, присвояване на имоти чрез свидетелство. В смисъл, имаш 3 комши, които свидетелстват, че този имот реално е твой и има врътка, при която по този начин да ти го впишеш на твое име. Ти всъщност имаш доста така добра информация за нещо. Те изкараха супер много инфо за тях и Капитал писаха и после Любо Жечев и всекът фана да споря с някой на темата, защото много хора ми опонират. Защитници на Ивелинчо. Ще сега кажа Западен парк. Да. Много ме кефи как му викат Ивилин. Западния парк. Изкараха супер много война за тях и тъпото е, че всички викат, ама вие сега как може такива инсинуации? Брат, не са инсинуации. В смисъл, влизаш в търговския регистр, влизаш в имотния регистр и можеш да проследиш всичките тия неща как са се случили. В смисъл, единственото, от което се нуждаеш, е време и за тия справките, деца в имотния регистр, 1 левче е справката. И ти изкарва на един имот цялата история до 90-та година. До 90-та година. До 90-та назад. В смисъл от сега до 90-та назад. От сега до 90-та, да. И то е лесно проверимо цялото нещо. Те не си ги изкарват от задниците тия твърдения, те ги изкарват от публично достъпни източници. И отделно, че няколко хора са се вдигнали да кажат каква е схемата. На бунт. Защото и майка ми се бяха опитвали да я вкарат в тази схема. Те са горе-долу в него район. Да, там са, Варненско. Провадия мисля, че близо. На майка ми преди години я бяха офертирали да вкара колко беше, 16 бона за инвестиция. Ама те са с определена сума такова. Да, те искат големи суми, искат шарани. И поне спрямо филма на Любо Жечев, схемата е, че те назначават фиктивно във фирма, в която си на максимален осигурителен доход, внасят ти осигуровките в 3 месеца, после те пращат при някои от тия с бързите кредити и те карат да теглиш от няколко места на макс. Общо. Мале. Защото има една дупчица в цялата схема с кредитите, че ти ако вземеш днеска кредит, примерно днеска подаваш заявлението и утре ти го одобрят, ти през това време можеш да отидеш в други 3 места и да вземеш... защото отнема време да те впишат в кредитния регистър, че си длъжник. И ти де факто мисля, че те изнудват хората един вид. Не ги изнудват, всички го правят на собствена воля го правят. Различно на тъпотия, защото българина няма понятие какво значи инвестиция. За нас... Имот. Точно, да. И ти какво инвестираш? В чий имот инвестираш? Това е като имаш нашите приятели шотландците горе продават 1 квадратен метър гора. Това за уискитата ли? Не, 1 квадратен метър гора и защото според Scots Law, нали, техния закон за имуществото, всеки, който притежава парче земя в Шотландия, официално титлата му е лорд. И ти можеш да се пишеш после лорд Бад Гош, примерно, whatever, и това има някакъв legal basis. Само, че те ти продават примерно 1 квадрат от някакъв парцел някъде на майната си, но това не се вписва някъде в техните регистри. Това се вписва само в регистрите на фирмата. Ужас. И ти къв лорд си? By хуй лорд. Фирмен лорд. Абсолютна кретения човек. При мен и при тебе това е, че ние с Шотландия нямаме много хубави спомени, така че това ще да сме лордове, ще е последното нещо, което се случва. Горе-долу е също реално. Нали, сходно е в това, че за своите пари ти не получаваш нещо истинско. Защото те твърдят, че продават акции, ама всъщност за да се продават акции трябва да се мине официална процедура за да му продават акциите. Трябва да се публично предлагаема фирма, което си е сериозен процес с проверки, с всичко, те не са.
И сега, примерно, аз си отварям днеска фирма. Да. Моята фирма има капитал 100 000 лева там, колкото е за АД да се направи. И аз ти казвам, бат Гошо, искаш да ти продам 20 акции от моята фирма, ти ще ми дадеш 20 000 лева. Ти кажеш, да, окей. И получаваш един лист хартия, на който пише бат Гошо е купил 20 000 акции. С релефен печат, такова, цветен принтер, в рамка. Разбира се. Ще го направя да е официално такова, да е мазно. И ти си някакъв, ето аз съм инвестирал в АД-то на Стефчо, ама като влезеш в търговски регистър, името ти никъде не фигурира. В какво си инвестирал тогава? Да. Инвестирал си в една хартия. То това е малко като все едно, че искат да приложат на Бърни Мейдов схемата, където е правил той с инвеститорите, само че го разпръскват към много хора и им вземат някакъв изгаврен такова. Същото е. Имаше много документален филм в Netflix, точно за това за Мейдов, дето е направил всички тия мизери с там финансовата им криза с имотите и малко като всички крипто предприемачо милионери там, където искат да... Мадов, Михайлов. Ето, случайност, да. Чули за оная, дето мемето стана Хоктуа, дето вика? Да, бе, тя направила някакъв... Да, знам какво направя. Тя се е покрила и нещо, което разбрах е, че такова, че си е... идеята е била да се изгради фенбаза и за такова изобщо да не се вясва повече, да. Значи схемата е следната. Има биткоин, има Dogecoin, има... Само ще е фрейминга, да, ти си такова. Виж го фрейминга. Схемата е следната. Ще говоря на теб, драги зрители. Има биткоин, има там всичките криптовалути, които са legit, търгуват се, струват някакви пари всъщност, можеш да си купиш, можеш да продадеш. Също така има и шиткоини. Така им викат, мемекоини, които буквално влизаш в един сайт, вкарваш приблизително 10 лева в цялата схема. Ама викат му шиткоин като това. Защото не струват нищо. Да. Да вкарваш някакви 10 лева там смешни пари, колкото това нещо да се появи в блокчейна. И ти кажеш, ето аз днеска си правя Гошокоин. Гошокоин. Да. Ето това му е картинката, ето това му е описанието. И от него можеш да си купиш примерно 15 милиона коина за да знам, 2-3 лева. Да. Някаква е така прости. Тия първоначалните пари, които си вкарва, само за да се появи това, официално да може да се търгуват. После вкарваш някакви пари, които да са си твоето си имане. Ясно. И в последствие започваш да хайпваш хората. Хора, това е новия биткоин, така нататък. Ето тук купувайте, дигайте цената. Продайте, колкото повече се търси това нещо, толкова повече му расте цената. И след като мине някакъв прак, бат Гошо си взима 15 милиона коина, продава всичко, крашва пазара и този шиткоин вече не струва нищо. А тя това ли е направила? Точно това е направила, с някакви манияци се е фанали. Експлоатирали са го момичето, че има тя не е разбрала слава. Да, мале. И са ръкпъл му викат на това, да ти дръпнат чарджето изпод краката. Ама то това и за беталите там по новините, като ги даваха, бяха казали, че точно това е дърп, нали, на български. Те направиха дърпането на килима, нали, да. Мале, това се случва изключително бързо, просто при тия. Реално за минута са си разпродали там всичките кончета. Зато всичките фенчета са дали някой лев. Точно така. И то някой лев са сериозни пари в повечето случаи, защото всички се надяват на следващия биткоин. И сме в Америката, да. И красота. Мале. Каже Хокто, заминава парите на хората. Направим се... Изплюва им се в лицето. Да. Хокто. Да. И после имаше някаква глупост в Twitter, който аз Twitter никога не започна да викам. Тя тотално... Аз даже направих с някакъв бат Гошо комикс в Twitter и то в България даже не се ползва толкова. Има някакви следях някакви, нали, комик бук артиста и такива неща. В Twitter правили такова публичен разговор да обясняват всъщност как това не било измама, ала-бала. И в някакъв момент просто и писнал и казал, хора, съжалявам, аз си лягам. И ти ще си легнала, брат. Ма тя нещо, това момиче го използват за фасада и тя просто е достатъчно неинформирана. Сега ще я съдят. Ще има пешкирчето, ще удари здраво. Не се навежда в банята. Имаше един... Ама вече търсят да я арестуват ли? Не, ще почнат с дела и това може да доведе до нещо криминално. В
крайна сметка, защото си измама цялото А нещо. той имаше някакъв някакъв койн магнат, дето е правил някакви финансови измами. И тогавашното му гадже го е била съучастник на някакви Wall Street Financial, просто ти бяха пак и са я направила сделка с съда и мъж лежи 2 години като за съучастие, защото нали, дава им много информация, ама пак 2 години е по-добре от доживотен. После имаш доктор Ружа Игнатова с OneCoin, която още издирват от ФБР, от Интерпол, от кой ли не. Тя беше в топ 10 на FBI Wanted List, бе. Там мамата си джаз. То не знаеш, даже изкачаха в билбордове в Южна Африка, че се е сменила пола, как изглежда ако е мъж с някаква брада, някакво много такова. Аз ако бях на нейно място, това ще я да направя. Дън земя просто някъде по... да знам. Тазмания, там, whatever. Някъде по... горичките. Всичко е бързото забогатяване и как да... Какво беше? Нищо да... Искам да стоя, да лежа, и нищо да не прави, да ми идват парите. Така. Като... Много маймунки станаха на коната. Това е... Ще ти подготвя един график сега. Ето тук да го завържиш. Съветите на Бат Стефчо е така отдолу да излезе. Добре. Не си купувайте криптовалута, ако не разбирате какво правите. Да, ще отбележа таймлайна. Защото е голяма вероятност да останете без нищо. Той имаше едно видео, бях гледал как един пич стои на някаква гаражна врата отворена, как работи криптото. Дава едно кенче безалкохолно и му връщат литър и половина безалкохолно. И той се набива, вкарва някакви пачки, вратата се затваря. Да, точно. Взето е това. Не знам, Съветите на Бат Стефчо. Финансовите съвети на Бат Стефчо. Това не разбирам как се връзват хората с този исторически парк. Те там... Той човек, като го питаш, добре, как това място ще изкарва пари, той казва, това място може да посрещне 100 милиона туристи на година. Примерно. Откъде ще дойдат тия 100 милиона туристи в България? Защото то ще е на такова високо ниво, нали? И дава пример там с парк, не знам си къв във Франция. Където... някакъв международен парк бяха дали някакъв пример. И там реално посещението е доста по-малко от това и го водят един от най-успешните. Демек той си представя, че ще... той пак в някакъв фейк парк. Не фейк парк, ами... Ето, веселтен парк. Да. Това не е исторически парк, това е дигната някаква фасада там, някакъв замък. То какво е реално? Какво те привлича да отидеш там? Нищо. Това е като направиш аквапарк в някаква част на България, където просто няма там. Аквапарка има повече смисъл. Да. Идете на Перперикон, идете на Мадарския конинг да видите, идете на Ладжама. Но не се бъде Слънчев бряг, аквапарка там на Разко. Там веднъж съм ходил като... Още тогава беше много скъпа, но имах парзалки. Имаха този басейн, където те пускат с надвоема кръгла лодка и някаква машина прави само някакви приливи и отливи. И ти всъщност се движиш в един такъв коридор цементов покрай другите увеселителни неща и хората с масичките, ама се по-надолу на тях и е така с някакъв. Забравих как се казваш, той беше първия. Още 2012 година вкараха това с гривничка, си плащаш да се набичаш там някакви пари за това. Беше много такова. Войчо ми, който прецака семейството с имотите, ме беше завел там. Поне това си кере. То идеята е, че всъщност той се така опитвал се да си изкупи там още неразкрития тогава грях, като просто ме е водил на някакви такива неща. Да. Аз тогава 2010-та бяха много каубойски години тия. Точно между 2010 и 2020. Малко по-назад бяха по-каубойски. Ама по-каубойски за нас, когато ние сме се девелопвали. За нашето поколение си бяха някакви много са... Имаше примерно в всички някакви трендове в каквото и да е. Дали ще е в снимане, дали ще е в мода, дали ще е в начин на живот, дето нали се едно сетват ги така, че продължат цял живот и то се сменя. Примерно сега като погледна някакви снимки от тогава, някакви скандални, са буквално без да има дата снимката, мога да ти кажа, че от 2012-2013 и обикновено съм с 1-2 години ги оцелвам, нали, разлика максимум. Значи 2010-та
Едно много хубаво момиченце от Стара Загора ми каза, че Заралийка. Така има жаргон. Слънчак. Зарали. Така ли? Да, значи, защото, нали, Стара Загора и, нали, за горчан или де, ги знам, но факт е, че има доста метан станции, които се казват Зара и му викат Зарата. И те са Зарали. Да. Та тогава въпросното девойче, имахме с някакво приятелство с нея и беше ми казал, че е на Слънчака. И аз съм варненско, нали, нагоре, по-към Бълчик. И тогава тя ми казва, че е на Слънчака. И това ти каза само, без нищо друго. Не, разговорихме си. Да. Няколко часа по-късно мои приятели ми казват, ние ще ходиме на Несебър на аквапарка, искаш ли с нас? И аз съм някакъв, не, но искам да изложите, че съм бил с вас пред нашите. И тръгна така с тях. Аз тогава нямах и телефон, даже човек. В смисъл беше ми изключен телефона. Ти си на приключение, ти виждаш крайната с цел. Да. И ходихме, не на Слънчака ми, на Влас беше тя. И те моите приятелчета ме оставиха директно там на разклона за Влас. И аз там пеша лека по лека. Как сме се намерили, какво сме стрували, не знам, човек. Дори не си спомням тогава как сме комуникирали, след като аз нямах работещ телефон в мене де-факто. Че после ме и намериха, моите хора си ме прибраха. Това е мега... Това е преди споделени пътувания. Google Maps дори не беше толкова адванснат. Те хората използваха още телефони с смартфоните, едва навлизаха и бяха някакви Android 7, някакви такива неща. С операционен 8,1 беше там. Lollipop, някакви такива простоти. Хубави спомени. Да. Обаче по-такова, въпреки че нямаш GPS и Google Maps и такова, по някакъв магически начин са... Напасват се понякога нещата, бе. Да. Това е истината. Малко късмет да има човек. Планетите се алайнват така. Точно, и става, да. Не, това е мега приключенско. Какво е обратното на ретрогарден Меркурий? Не знам, това се чуя аз. Гарден Меркурий. Гарден Меркурий, да. Не е ретро. Модерен Меркурий. Модерен Меркурий. Кога всичко се нареди това? Да. Скоро няма да е. В нашата прекрасна страна. Но да, имаше доста такива, нали, аз така си ги визуализирам неща, така си ги, нали, подреждам, като се замисля, че правихме много неща, не като да стреляш на посоки или да стреляш тъмното, ами доста от събитията, които се случваха, дали лични или някакви, нали, групови от компании, от приятели и хора, сякаш ставаха по-във вакуум, защото, нали, нямаше тази глобална комуникация и ако се нацелиш, ако не, аз съм имал доста хитен мис, нали, случай, дали особено с летни ваканции, с пътувания, с това някакъв път съм се прекарвал супер яко, друг път ми е било мега тъпо, нали, забутан в някакъв морски град и просто съм искал просто не бях с подходяща компания и, нали, интересите ни не съвпадаха, но и трябваше едва ли не да се чувствам като длъжен, че стоя на дадена лятна къща с трима познати, които не мога да кажа, че ми бяха тогава приятели, но така събрали смисъл, нали, да си изкараме приятно и то е само ще пием и ще се правим на много такива. Алкохол никога не ми е бил катализатор цяло. До един момент ми беше приятно да се напоркам като прасенце. Нали, точно веднъж съм стигал до момента, примерно да ми се повръща и прочее. Иначе винаги ми е било приятно така да се напия достатъчно, че да ми е смешно. Цялата ситуация да ми е смешно. Да осъзнавам колко съм пиян и това да ме забавлява. Обаче вече и това май му мина мерак по-скоро. И те по-възрастните от нас пък ми се чуят, ти що не пиеш, ма то бива ли така, бива ли на така. Аз как да му обясня на тия хора, че за мен най-големия кеф е да мога във всеки един момент да се кача в колата и да отпращам. Да. И да си адекватен, да си в контрол и също така няма така... Малко са другите жалки картинки, като човек вече е зрял на някакви нормални години да го гледаш как тотално е загубил контрол над физиологични и мозъчни функции. Имам познати по-малък набор от мене, които се пропиха. В смисъл,
Дали е То алкохол, си е дали е зависимост, да, наркомания, няма голяма разлика за мен. Единствено, че едното е по-бързо ще те отрепа. Когато да, или като този тип пушачи, които им кажеш не дей да пушиш на затворено и почват да пушат на аспиратора и окадяват всичко, нали, въпреки че... Защото хем искат да пушат, ма хем не искат да им е студено. Ей, това е. Да с такъв тип такова. Нещото от нещата, които съм си отбелязал е какво ти е мнението за дали е упадък или възход за разпространението и продукцията на филми, защото моя pet peeve от известно време, че искам вече и тия филми, които си бяха някакви стандартни, дори не комерциални, нали, нормални филми, които са нормално разпространени, вече даже, освен че ги няма в Netflix каталога, не вкарва всичките филми 30 и няколко процента, но има някакъв напредък, вкарват и стари филми, примерно Адам Сандвър имаше някакви сделки за Netflix филми, нали? Един high budget, друг по-low budget и даже е трудно да ги намеря на DVD. От 3 дена се опитвам да изтегля Страх и отвращение в Лас Вегас и няма сидари. Викам, добре, ще се го взема на DVD на старо. Няма DVD, има Blu-ray в EMAX за 60 и кусур лева и също, което нещо гледах е, че PlayStation 3 по-лесно плейва Blu-ray дискове, отколкото PlayStation 4. Трябва някакъв authorization искал. Затова нямам наблюдение, честно казвам. PlayStation 2 е една от най-добре продаваните конзоли, точно защото работи чудесно като DVD плеер. Като DVD плеер, да. Така че имат история в това нещо. Те така битнаха Nintendo с другите неща. Откровено не съм си играл на 4-ката, докато още имах конзола, да се мъча да пускам Blu-ray-ове. Защото това никога не ми е било... Най-добрият експириенс, който съм имал на тия по-скорошните поколения конзоли, беше на Xbox 360, когато играх Halo 3, защото и спусъка е като джойстик там и е супер яко, но пак PlayStation 3-ките битнаха и Xbox-овете, точно заради това, че бяха пък PlayStation 3-ките, пък беше Blu-ray плеер за това. Сега, може би ще те изкефи на петицата, PlayStation петицата, въпреки тя има ли, тя нали нямаше, имаше ли за дискове? Има вариант с диск. Има вариант с диск. Ама аз не за това ти го казвам и самия контролер, който са направили е много тарикатски, защото реално тригърите, където са спусъците, извинявай, където са спусъците, те са също така вързани с два малки мотора. И те спрямо това могат да променят усещането на спуска. Може да направят като пистолет да е, или нали, като газ на автомобил, в смисъл съпротивление може, variable съпротивление, тарикатско е. Това е добре. Но ти иначе си доста напред с Nintendo екосферата. От всяко поколение ли имаш в колекцията си? Не от всяко. От хендхелдите имам почти всяко. От настолните почти нямам в интерес на истината. Ама ти... Даже въобще нямам, защото онзи днес го продадох. Да, ти беше казал. Това малкото. Никога не са навлечали толкова. Едно време играехме на Терминатора. Терминатора е голям свят. Те се разпаднаха повече такива машини, който е имал по къщията и прочее, обикновено калясват, нали? Да. Стават на трътка. Хубавото е, че в Илиенци там успя да се намеря още един магазин, където снабдяват с Sega дискети. То сега вече всичко е някакви китайски реплики, но е така, за кефа преди 2 години си взех и Nintendo Famicom, червено-бялото и такъв и Sega и си взех Streets of Rage, съм доволен от това и така, за добрите стари времена, половин час макс един, пускам си, разпускам си и ми е тотален кеф. Реално първата ми Nintendo конзола беше 3DS, New 3DS, малкият модел. Тогава в Германия видях преди сумати години. С двата екрана. Където горният е 3D. Това е уникално. Друго такова не съществува, де факто. Иначе яки ли бяха игрите направени за... Да, доста яки бяха, малко по-като мобилни игри, но имаше и някои, които бяха доста така инволвнати. Аз даже до ден днешен си го играя. Беше и този период от време, където мобилните игри настъпваха доста здраво и Nintendo търсиха нещо да запълнят, нали, деманда за тия неща. Първия
PlayStation Portable също много ме изкефи дизайна му. Първият Стабилен, PlayStation Portable беше убиец. голяма сила. Даже можеш да гледаш малки филмчета там на Sony. Да. Това си говорихме наскоро с жена ми, че Sony може да винаги да дори стандартните им уреди и технологии да са по-скъпи от другите, от конкуренцията в същия клас, обаче във времето издържат повече на всичко, на износване, на wear and tear, на такива неща. Значи, суксесора на PSP-то си бях купил преди време. PlayStation Vita. Вижте, да. Ставаше. Уникална машинка. Аз много си кефи и до ден днешен си кефя. Ма с диджитал игри или с дискчета? С SD карта. с такива картриджи. Беше малки картриджи, но в последствие успяха да я хакнат като хората. Да. И реално, защото, гледай сега, Sony са си Sony. Да. Те харесват да контролират целия аспект на това Те нещо. даже за и да плъговете печелят. им са джаковете Точно. са таките. И на това е proprietary jack. Първата Vita е с proprietary jack. Смятам. Тъпото е, че е с proprietary SD карта. Memory карта им Какво викат. беше по-различното от... Всичко. Формата и прочее, но най-вече цената. Цените до края си бяха смисъл нещо от порядъка на 200 лева за 64 гигабайта карта. Да. Което е Защото е бранда. прекалено. Плащаш за, В смисъл, не за става. бранда, да. Иначе имаха много готини модели. Примерно имаше модел с 3G. Можеше да цъкаш онлайн. Да. On the go. Слагаш му сим карта и си И цъкаш. бой. Да. И готиното на тази конзола беше, че в един момент успеха да я хакнат и на мястото на картриджа, където слагаш играта, направиха къстъм адаптери за SD карти, за обикновени SD карти. Да. И ти така слагаш нормална SD карта, тъпчеш я нея с игри и си супер. разцъкваш. И примерно сега много беше готино с него, защото имаше както преден тъчскрин, така и отзаде имаше за допир. Да. И някои игри се възползваха от това. Особено имаше една Tearaway се казва, която като докоснеш отзаде и все едно пръстът ти се появява в играта. И можеш това е да като, буташ някакви неща на нея ясно. малко като виртуалната реалност. Това е доста добре, доста яко, но във всичко така трябва човек трябва да се знае, нали, кое е неговото нещо и кое му доставя кеф, нали, което му... И мене ме е, че не търси толкова иновация вече. Ето сега и Nintendo с Switch и PlayStation, които те просто след PS Vita единственият им портабъл е това, дето му викат PlayStation Portal. Да, за петицата ли? Това е дисплей за петицата, просто нищо повече от това. Има потенциал да е много как повече. се връзва от големи разстояния с това? През интернет. Той и Витата го можеш. Значи всъщност Витата го е правила. Да. Доста дървено, но го правиш. Да. Тук беше за големи, за мощни игри, които не могат да... Да, имаше някаква врътка. Ти, ако си на място с кофти интернет, кога ще играеш? Да. Лага е прекалено голям човек. Не става. То част от чара е това да гледах някакви по-такива от ранните 2000 години интервюта, че нали, даже четох, като бях по празниците вкъщи, намерих специални писмания 2007 година, там малко при да спрат да ги издават. И едно момче вика, якото на конзолите е, че може да отиш, събереш с приятели, да си докараш конзолата вече и с щайгичките вече е така. Мога да го направиш и да си цъкаш, но мисля, че нещата еволюират, нали, няма го... Той чара не, че го няма, но е друг тип чар за другия вече тип поколение и другите неща, защото сега масово всичко е мултиплеер, нали, като аз повече се кефа си пусна нещо на синглплеер, така да разпусна без да се съревновам, даже и да ми е на изи играта, не за да съм нервия, просто да така да има малко ескейпизъм и така. Да. Аз точно затова разцъквам игри на Easy или Normal, просто за да се чувствам бедес. В смисъл, аз искам да съм най-тежки от всичките. Да. Играя Батман с 89-та Майкъл Китън скин костюма, защото за мен това е най-якият Батмански костюм. Знаеш кой ме бъгва в това отношение? И това до някъде се вписва с твоя първоначален въпрос, така и не го отговорихме. Умирането на физическата медия. Да, много се кефа на физическа медия. Значи имаш сега, примерно, ако погледнем преди 10 години, имаш на Nintendo конзолата 3DS, която използва картриджи. Да. Имаш PlayStation Vita, която също използва картриджи. Имаш PlayStation 3 и PlayStation 4 тъмън излизаха, които използват дискове. Да. И
Като погледнеш сега, Nintendo Switch-а използва картриджи, но лека по лека се бута натам в посока да е дигитално, както Да е. не го... PlayStation Той имаше, нали, 4. дето не онваш, дето си... Точно. Какво беше? Пиви, нещо. Значи ти когато си купиш Да. игра от някой от тия електронните магазини, ти не си купуваш игра, ти си купуваш лиценз за За ползване на limited тази time игра. някакъв. Не е limited time не е de facto, обаче докато съществува магазин Да. и нали, докато работи това. Докато Докато има поддръжка играта също, Точно. да. Докато сега, ако си вземеш примерно оригинално Nintendo Да. Entertainment System и си Да. вземеш картриджа за него, fucking ще работи. В смисъл, Да. стига да успееш да го включиш към компютър, към монитор, ще работи това нещо Да. и ще можеш да го играеш. И това много ме бъгва, защото ето сега, примерно, аз принципно съм PC геймър вече. Малко Nintendo ги избутах назад, защото просто от финансов аспект не ми харесват нещата. Прекалено много пари трябва да дам, за да играя каквото искам да играя там. Също, като видя една игра в Steam, че е $10 по-ефтина от същата игра в Nintendo Store, и ще си я взема в Steam. Много ясно. И сега идваме до момента, в който аз в Steam имам някаква бати библиотеката от заглавия. И някой ден, дай Боже, ще си имам един наследник / наследничка, на която бих искал да я предам. Тая библиотека Steam, тая библиотека, игрите остават ли си или като им изтича лайсенсинга пак ги нямаш? Би трябвало да остават, но има изключения в тия порядки. Игри, които се делистват и ти реално би трябвало да продължиш да имаш достъп до тях, но не е сигурно колко време би имал достъп до тях. Защото ако ти примерно си пъблишнал игра там и след, да знам, 10 години кажеш ми, ние тази игра повече не можем да я предоставим през вашия стор, защото примерно си стегли, както на GTA Vice си изтекли правата там за песни и прочее, те трябва да ги подновяват, за да я ререлизнат тази игра. Все още седят примерно старите версии на тия игри, но колко време ще е това? Да, не се знае. Точно. Историята нямаш гаранция. Докато диск Vice City, той винаги ще си диск Vice City. Да. Има плюсове, има и минуси. Аз лично много се кефя на аспекта да можеш да си пренасяш цялата гейм колекция с тебе и във всеки един момент да можеш да дръпнеш копия или да изтриеш нещо. Но го има и чара на това да можеш да отвориш кутийката, да вземеш игра, да я пъхнеш, да разцъкаш. Готино е. Какво е пожеланието ти за нашите зритело-слушатели за следващата 2025 година? Това ще го има и в YouTube, и в Instagram, и в Spotify. Вече сме в Spotify също. Nice. Да. И Spotify качва и видео, което е също добре. Пожеланието ми е да ви е хубава годината, да е изпълнена с успехи, да имате здравето да им се наслаждавате. И ако 2024 не е била вашата година, въпреки това изпратете с усмивка. И с експлозия на кисело мляко. Разбира се. Бат Гошо и Бат Стефчо, over and out.